Pioneer AVHZ 9200 DAP. Общо взето флагмански модел в медиите. След неуспешен официален апдейт от клиента, това се случва. Иначе след това тръгва. Ама е малко досадно това фликване. Бил е с версия 1.04. Сложили са му 1.07. В един момент е изревал някъде към края, че има несъвместимост на версиите. И така. Иначе работи после. Ама това първоначалното включване с тия бели екрани с чергите не е много год. И сега въпрос е: Pioneer ли се издъниха с този техния апдейт? Макар че пък клиентът твърди, че има цял клип за процедурата и нищо не е направил, което да го докара до това положение. И не е единствен обаче. Намират се в нета разни, които също реват, че са успели да ги докарат до това положение. И тъй. Ще го чоплим да видим. Ще успеем ли да го оправим.